Zajčata ще ви покажа. Ето го това зайче на 3 месеца. И това на 3 месеца. Майка им на 4. Ще зайцата хора. Много са кротки иначе. Майката е малко лоша. Сега ще ви покажа още. Чакайте за малко. Затварям клетката. Порода великани, къде ви показах. Тя са великани, къде ви показах. И тя са великани. Вижте хора. Това е великан. Това е момче между другото. Това е момиче. Вижте момичето, вижте момчето. Айде, чао.